Давай. Давай. Извинявай, не мога да разбера какво искаш да направиш. Не виждаш ли? Опитвам се да вляза вътре в къщата. Чакай, аз мога да ти покажа по-лесен начин. Не искам. Аз сам знам най-добре как да вляза вътре. Не ти искам мнението. Ще се оправя сам. Обръзнал ми от хора, които се опитват да си изразяват мнението. Както искаш, продължавай. Но. Извинявай, мога ли да ти помогна с нещо? Опитвам се да вляза вътре в къщата, обаче от тук не става. Ела, има и по-лесен начин. Добре. Ето тук надясно. Ето, тук е входа. Благодаря. Бау, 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 бау. Потърсете консултант на Together и той ще ви покаже правилният път.